Здравейте хора, това е втора част на нашето игране на тази игра. И да, спрях, защото нямах много памет. И ако виждате, ако сте се учудили защо времето отгоре е по-малко на безклап, това е защото не трябваше да пускам PlayStation на толкова време да е включен, защото може да се претовари и да. Трябваше да отивам някои работи да върша и затова. Клипът ще е 1 минута, защото за да може да слагаме интро. Да. Както знаете, интрото не знаете как изглежда, вече ми направихме демонстрация и е създаден от DLBG. Благодарим му искрено. Благодариш ли му? Вече му го казах. Супер. Това стана повече от 43, 1 минута и 43 секунди и става гадно. Стигнахме. Ей! Сме стигнали. Стигнахме. Свърши. Добре хора, това беше от играта и благодаря на DLBG и чао!